обещах, че ако направим 15 харесвания, ще отворим още една чантичка с 3 яйца на Супер Марио. И ето, че направихме 15 харесвания и за това ще отворим още една чантичка. Нямам търпение да видя какви играчки ще ви се паднат, дали ще се същите, като които ви се паднаха в първа част. Нека да отваряме и да видим. Взела съм си една ножича. Май това се къса. Той се къса, аз изглежда с ножича. Така, ето ги яйцата. Само един момент да хвърлям буклука. Готово. Сега да избъркваме яйцата и ще видим кое ще се падне. Това избирам. Ето как трака. Ето така трака. Нека го отваряме. Както знаете от предната част, крем. Не знаем нужда да се покажем, но пак ще го покажем. Ето го кремчето как изглежда. Лъжичка, която се изгъва по този начин и се яде. Оставяме на страна. И играчката. Ето е играчката, приятели. В миналото видео ни се падна зеления Супер Марио, който е такъв, а този е с ето такива. Този е червен, извинете, не с ето такива. Това го убива. Както в първото видео, не знаех за къде е тази ластичка. И разбира се, че и сега не знам за къде е ластичката. Пак ще видим листовката, но на нея не е покажено къде се слага. То е показано къде се слага, но не пише защо се използва. Ето го как изглежда. Нека да пробваме на един молив, да видим. Ето го как стои на молива. Много е добре. Ето, може да се го регулирате където иска. Ето го как се стои. Сега го махаме, защото после ще ви покажа и трите листовката да видим. Ето е листовката. Ето я и от другия край. Сега затваряме си листовката и си слагаме вътре и Марио. Ето ви тук кремчето. Сега пак избъркваме двете яйца и избираме това. Това трака по-гадно, как да се изкажа? По-не трака от другото, имаше повече части. Това трака като една част, май, но не знам дали съм права и е по-тежко. Ето го кремчето, лъжичката и играчката. Приятели, някакъв попит е. Миналия попит беше с, мисля, че един, как да ви си го опиша, като един дракон май беше. Ето го сега, ето този, после ще го залепи, пак ще го покажем на снимка. Ето го как изглежда. И пак листовка. О, има и връзка, която ще се вързва ето тук. После я вързвам и ви ги показвам. Листовката няма какво да гледаме, тя е същата. Така че нека да не си бавим с листовката. А вече сме я покажали листовката, няма нужда пак, тя е същата, просто и друга фигурка. Ето пак ги оставяме тук. И другото е, че той трака на много части, по-леко от второто. Отваряме крем, лъжичка и играчка. Падна ни се жълтият динозавър. Падна ни се жълтият динозавър, много е хубав, ето го. Динозавъра има и от другия край пастел. Нека да го пробваме. Отваряме една страница. Нека да го пробваме дали работи. Този пастел не работи.
приятели, не работи пастила. После ще видим дали е пастил. Сега ще отворим листовката, за да видим дали е показан като пастил. Нека да видим листовката. Така показвам. Той не е показан, че е пастил. Но вижте го, изглежда се едно е пастил това на гърба му. Пак ще го пробвам. Не работи пастила, май не е пастил, май аз съм в грешка. Ето пак ще го слагаме и сега да го покажем по-отблизо. Той размножава с връзката, не сме я връзвали ние. Ето как изглежда. Много е як. Ето така, листовката, аз я покажах, всичко е точно. След малко оправям играчките и ще ги качим на една снимка. Чао! Стоп видео! Ето я да имам малко почивка да си хапна шоколад. Просто е толкова шоколад.